започна новата академична 2024-2025 година за англоязичните програми на Медицински университет Варна. Чуждестранните студенти бяха посрещнати от деканите на факултетите по медицина и по дентална медицина, професор Йото Йотов и професор Стефан Пеев. I would like to congratulate you for your choice to study medicine. Бих искал да ви поздравя за вашия избор да следвате медицина в Медицинския университет Варна. Факултетът по медицина е най-големият и най-стария факултет на университета и на практика е неговото лице. В момента факултетът обединява 27 катедри, Център по източна медицина, основан през 2015 година, Център по транслационна медицина и клетъчна терапия, открит през 2014 година. Which was opened in 2014. Welcome to our city, welcome to our university. Добре дошли в нашия град. Добре дошли в нашия университет. Предстоят ви 6 много важни години, времето на вашето медико-дентално обучение. Така че ви призовавам да се възползвате от всички възможности, които нашия университет ви дава. Възползвайте се от знанието и опита на вашите преподаватели. Възползвайте се от възможността след 6 години да бъдете отлично подготвени млади специалисти, защото това ще ви предостави друга много важна възможност – да се превърнете в ценен и уважаван член на всяко общество. Специален празник беше организиран за първокурсниците от 4-те англоязични програми на факултетите по медицина и дентална медицина в двора на университета, където ги приветства ректорът на учебната институция, професор Димитър Райков. Study, explore, practice sports, enjoy yourselves. Учете, изследвайте, спортувайте, забавлявайте се. Авторитетът на Медицинския университет Варна е вдъхновяващ и ние ще ви подкрепяме във всичко, което ви предстои. Искрено вярвам, че ще дойде ден, в който ще оставите свой отпечатък в системата на здравеопазването и ще бъдете високо ценени у нас и в чужбина. На добър час и успешна нова академична година! В англоязичните програми започват обучение 380 чужденци от 30 държави, сред тях и българи, пораснали в чужбина, като Михаил, който от малък живее в Германия. Реших да дойда тук, защото това е университет, с който много добре мога да асоциирам по личен начин. И това е по-точно казано, защото майка ми тук е учила. Не само, че е учила тук, също се направи специалностите по неврология и по анатомия, по анестезиология в този университет и нали, в болниците. Не само това, също това ми е родината, в която също мога да асоциирам. Тук е морето, планините, Пирин, Родопи, всичко. Града много ми харесва, науките са уникални тук и винаги бих направил отново този същия избор. Първият учебен ден на първокурсниците от англоязичните програми беше отбелязан и 63-я рожден ден на Медицинския университет Варна. Ориентационната седмица за новите студенти продължи с пикник в екопарка и опознавателна екскурзия до знакови исторически и етнографски места в България.